И чистата риза да бъде левент и смъртта. Как жадна жадняла жатварка в полето, как рана хайдушка кърви, как плакал Диогерин и вдигал калето, все от комитски глави. Април 1876. Да слуша мало голямо, какво е чудо станало. Той село Панагюрище, събрал ми Георги Бенковски, сред двори равни широки, по тънка ела зелена, край съпнал ален трендатил, дружина млада, юнаци, на рамо с пушки войли, на кръста с тънки пищови, куршум на нишан да хвърлят, на облак бели гълъби. Кога ми вдигна Бенковски към синьо небе пушката, изви се бяло гълъбче, па му на пушка застана и му се мило помоли: не ме убивай, войводо, ами крилцето повдигни. Крилцето на църкицето. Там има писмо кърваво. От село, от Копривщица. Че си ми вдигна Бенковски крилцето на църчицето. Там си писмо намери. Писмо от Тодор Каблешков, Копривщинският войвода. И си го на глас зачете. Кога ви пише писмото?